Здравейте! Днес на вашето внимание автокъща Refined Auto, намираща се в град София, ЖК Младост 3, улица Доктор Атанас Москов номер 2. Ви представя този абсолютно перфектен, както технически, така и визуално автомобил, а именно BMW 740 дизел. Автомобилът е клиентски, оставен е при нас за продажба. Двигателят е тройка дизел, 306 коня, X-Drive. Автомобилът е напълно обслужен, мотор, вериги, лагери в BMW, преди около 5-60 000 км, като за всичко това има фактури. Регистриран с платено каско до юли. Пълно автокаско, гражданска и там абсолютно всички такси. Така изглежда отвън. Сега ще ви го покажа и вътре. Иначе е внесен преди няколко години от Германия. Километрите са доказуеми, може да се проверят. Ето го салона. Прибиране на огледала, памет на седалките, автоматични фарове, мултифункционален кожен волан М. Свидак. Алуминиеви джанти 20 соло оригинални с чисто нови гуми Pirelli Zero. Автомобил от последните няколко години също така е обслужван в Мирафиори в София, като там има също сервизна история. Ще го запалим. Навигационна карта за България с също така навигация с актуална карта за България, Keyless, климатроник, подгрев на седалките, автоматична скоростна кутия, автохолд, контролер за управлението на мултимедията, електрически волан, автопилот, повече информация за този автомобил може да получите на телефонният номер, оставен в обявата. Желаем ви всичко добро!